Господи, Господи. 할렐루야. 찬양합니다. 경배합니다. 오늘 성령으로 우리 가운데 역사여 주시고 우리에게 더욱더 넘치는 기름 부으시니까 새롭게 하시는 은혜가 넘쳐날 수 있도록 도와주셔서 오늘 예배를 통해서 기름 부음의 역사가 넘쳐나게 해주시고 모든 저주들이 하나님을 막아주시고 여호와 앞에 같이 광사하고 감격하라 생명의 역사가 일어나시도록 하나님 도와주시옵소서. 오늘 말씀을 들을 때 아버지 온전히 깨달게 해주시고 저희가 그같이 들어 감사합니다. 제가 양단과 자유마다 주시옵소서. Благодарим Те, Отче, за голямата Ти любов и избра и спаси нас, което пяваме молитви по гробите и прогресенията си. Благодарим за голямата Ти любов и благодат. Амин. Прости слабостите и ни дай нова сила. Амин. Молите да владееш срещата ни с Твоето слово. Амин. Помоги ни да очистим кой път е правилен и праведен. Амин. Отвори духовните ни очи, за да разбираме Твоето воля и Твоето тайна. Амин. чрез словото си излекува и нашите тела и души и живот. Амин. Моля се по името на Исус. Амин. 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 Халелуя. Халелуя. Поздравете се друг. Щастлив съм, че те има. Щастлив съм, че те има. Халелуя. Халелуя. Днес словото Евреи 3 глава, 1 до 30. Евреи 3 глава, 1 до 30. Нека заедно четем. 3-4. Затова, свети братя, участници в небесното призвание, размислете за апостола и първосвещеника, когото ние изповядваме, Христос Исус, който е верен на този, който го постави, както беше и Моисей в целия негов дом, понеже той се удостои със слава, толкова по-голяма от тази на Моисей, колкото е по-голяма почита, която има онзи, който е построил къщата, почита, която има къщата. Амин. Словото е живот и сила. Амин. Бог이 говор이 через своето слово. Амин. 아멘. Амин. 너희 어꺼버려 через своето слово. Амин. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 제마다 예수님을 깊이 생각하라. Размишлявайте за Исус. 앞다리 Размишлявайте за Исус. 사람은 모두 단 한 번뿐인 이 세상을 살아갑니다. Всеки човек живее на този свят само веднъж. 그러나 대부분 내가 무엇 때문에 살며 어디로 가는지 모르고 있습니다. Но повечето хора не знаят защо живеят и къде отиват. 인생의 목적이나 꿈도 없이 그저 바람 부는 대로 그렇게 살아갑니다. Без никаква цел или мечта в живота, просто живеят без цел. 그냥 하루하루 밥 먹고 사는 것이 삶의 전부입니다. Самото ядене и живот ден за ден е всичко, което съществува за тях. 어떤 문제가 생기면 낙심하고 또 상처를 받기도 합니다. Затова, ако се изправят пред някакъв проблем, те се чувстват разочаровани и наранени. 그러나 우리 모두는 분명하게 삶의 목적을 알고 살아야 합니다. Но ние трябва да живеем, като сме наясно какви са целите в живота ни. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 이사야 4 глава 7 4. Всеки, който се нарича с името ми, когото създадох за славата си, когото сътворих, да, и го направих.
아멘. 아멘. 우리는 아멘. 하나님의 행상을 위해서 지음을 받았습니다. Ние сме створени за Божия слава. 그래서 우리는 아멘. 무엇을 하든지 삶에서 하나님의 영광이 나타나야 합니다. Каквото и да правим, Божията слава трябва да се разкрива в живота ни. 학생들이 아멘. 공부하는 목적도 하나님의 영광을 위해서이고 Целта на учениците трябва да бъде за Божия слава. 사업가도 돈을 버는 목적도 하나님의 영광을 위해서이고 Бизнесмените трябва да имат цел да печелят пари за Божия слава. 음악가들도 재능을 가지고 또 하나님의 영광을 위해서입니다. Музикантите с талант трябва да го използват за прославяне на Бога. 모든 아멘. 것이 하나님의 영광을 위해서 들어줄 때 인생이 가장 아름답다는 것입니다. Животът е най-красив, когато всичко е принесено в жертва за Божията слава. 그래서 우리의 삶의 목표를 예수님께 다 고정을 시켜 놓아야 합니다. Ние трябва да се осланяме на Исус в стремежите си в живота. 우리가 예수님께 의지할 때 아무 문제가 없다는 거예요. Ако живеем уповавайки се на Исус, няма проблем. 그러나 연약한 자신을 바라보거나 뒤를 돌아보면 문제가 생기는 것이죠. Но ако се взираме в своите слабости и все гледаме назад, 어떤 възникват 사람은 проблем. 과거의 상처를 끄집어내서 어두운 그림자에 갇혀서 살아갑니다. Има хора, които се вкопчиват в минали рани и живеят в тъмна сянка. 그러나 우리는 십자가 앞에서 그 절망의 그림자를 다 벗어버려야 합니다. Но ние днес трябва пред кръста да отхвърлим напълно тази сянка на отчаянието. 그리고 주님께서 주시는 은혜와 기쁨과 감사의 옷을 입어야 합니다. И да облечем дрехите на миналата, да облечем дрехите на милостта, на радостта и на благодарността, които ни дава Господ. 그리고 믿음으로 전쟁에 나갈 때 우리가 승리할 수 있게 되는 И 것입니다. така, ако вървим напред с вяра, ще имаме победа. 첫째로 우리의 정체성입니다. Първо, нашата идентичност. 나는 누구인가? Кой съм аз? 많은 사람들이 자신의 정체성에 대해서 분명한 답을 하지 못한다는 것이에요. Много хора живеят без да могат да отговарят на въпроса за своята идентичност. 특히 젊은 사람들은 자신이 누군가에 대해서 자신이 없다는 것이에요. Най-вече младите хора нямат представа кой са. 그리고 무엇이 옳고 그른지를 바르게 분별을 못한다는 Не 것입니다. могат да отличават кое е правилно и кое не е. 요즘 아이들의 관심은 부모도 아니고 친구들도 아닙니다. В днешно време децата не се интересуват нито от родители, нито от приятели. 오직 아이들의 관심은 핸드폰에서 나오는 메시지라고 합니다. Те се интересуват от съобщенията, които идват на телефона си. 지금 세계적으로 가장 문제가 되는 것은 가짜 뉴스예요. Най-сериозният проблем в света днес са фалшивите новини. 가짜 뉴스나 거짓 정보로 인해서 사람들은 옳고 그름을 바르게 분별하지 못하고 있다는 것입니다. Не може да се различи правилното от грешното поради фалшиви новини и дезинформация. 그래서 아이들을 바르게 교육하지 않으면 큰 위기가 온다는 것이에요. Затова, ако не обучим децата си правилно, ще навлезем в голяма криза. 한 통계에 의하면 12살 이전에 예수를 믿었을 경우에는 Според една статистика, ако човек повярва в Исус преди 12 годишна възраст, 나중에 교회로 돌아올 수 있는 확률이 35%이고 вероятността да се върне в църквата по-късно е 35%. 처음부터 불신자일 경우에는 기껏해야 4%에 불과하다는 것입니다. Но ако е бил невярващи от самото начало, вероятността е само 4%. 왜냐하면 아이들이 밤낮 핸드폰을 통해서 수많은 정보를 듣기 때문에 Причината е, че децата получават голямо количество информация денонощно от телефона си. 누가 무슨 말을 해도 그 말을 잘 듣지 않는다는 И 것이에요. каквото и да им се говори след това, те просто не слушат. 참 진리를 전해도 이 귀가 이미 닫혀버린 상태라는 Дори 것입니다. да се опитваме да им предадем истината, ушите им
вече са затворени. 그래서 12살 이전에 반드시 예수를 믿게 하라는 거예요. Затова трябва да ги накараме да вярват в Исус, преди да се станали на 12. 부모가 자녀에게 물려줄 가장 큰 유산은 바로 신앙 유산이라고 합니다. Най-голямото наследство, което родителите могат да оставят на децата си, е вярата. 예수 믿게 하는 것이 가장 큰 축복이에요. Да накараш и някого да вярва в Исус е най-голямото благословение. 부모들은 자녀가 잘 되기를 소원하면서 아이들을 위해서 투자를 합니다. Родителите инвестират много в децата си, за да ги направят успешни. 그러나 신앙 교육을 바르게 가르치지 않으면 그 모든 것이 다 헛것이 되고 만나는 Но 것이에요. ако не им дадем вяра, всичко това ще е напрасно. 1절에 그러므로 함께 하늘에 부르심을 받은 거룩한 형제들아. Първи стих. Затова, свети братя, участници в небесното призвание. 우리의 정체성은 하나님의 부르심을 받은 자요 거룩한 형제입니다. Нашата идентичност е да бъдем светите братя, призвани от Господ. 오늘 여러분들이 여기 온 것은 사실 하나님이 부르셔서 오신 것입니다. Фактът, че вие сте тук, защото Бог ви е призовал. 하나님이 부르시지 않으면 절대 이곳에 올 수가 없는 것이지요. Ако Бог не ни призове, няма начин да дойдем тук. 요한복음 6장 44절 나를 보내신 아버지께서 이끌지 아니하면 아무도 내게 올 수 없다고 했습니다. Йоан 6 глава 44. Никой не може да дойде при мен, ако не го привлече Отец, който ме е пратил. 우리가 구원받을 만한 어떤 자격도 없는데 하나님이 우리를 택하시고 구원하신 것이에요. Въпреки, че ние не сме достойни да получим спасение, но Бог ни е избрал и спасил. 이것을 은혜라고 그러고 선물이라고 하는 Това 것입니다. се нарича благодат и подарък. 선물은 돈 주고 사는 것이 아니라 그저 감사하며 받는 것이에요. Подаръкът не е нещо, което се купува с пари, а е нещо, което получаваш с благодарност. 아멘. 에베시아니 뿌려볼라가 빼또 세스던 Заедно да 자연어. Като ни е предопределил да бъдем осиновени за Него чрез Исус Христос по благоволението на своята воля, за похвала на славата на своята благодат, с която ни е дарил във възлюбения си. Амин. 우리는 구원을 선물로 받았어요. Ние сме получили спасението като подарък. 그래서 그 선물을 주신 분께 감사와 찬양을 드리는 것이 마땅합니다. Затова е редно да сме благодарни и да възхваляме онзи, който ни е дал този дар. 우리가 많이 배워서 예수 믿고 구원받은 것이 아닙니다. Не сме повярвали в Исус и сте получили спасение от много учене. 또 돈이 많아서 예수 믿고 구원을 산 것도 아닙니다. Не сме получили в Исус, защото сте богати и сте си купили спасение. 또 선한 일을 많이 해서 예수 믿고 구원을 얻은 것도 아닙니다. Няма да се съдобиете с спасение и ако вършите много добри дела. 하나님이 우리를 부르시고 우리 마음에 믿음을 넣어주시고 Спасението се получава, когато Бог ни е призове и Той положи вяра в душата ни. 믿음을 입으로 고백함으로 구원을 받게 하신 И 것이에요. ние изповядваме тази вяра с устите си. 그러므로 우리는 그저 받은 은혜에 항상 하나님께 감사하고 찬양을 드리게 됩니다. Затова трябва да живеем, като винаги благодарим и възхваляме Господа за тази благодат. 아멘. 그리고 우리의 정체성은 거룩한 형제가 되었다는 것입니다. Нашата идентичност е, че ние сме станали свети братя. 에브리에 붙들어 갈라봐 아지나이스지요. 드레 Онези и онзи, който посвещава, и онези, които се освещава, всички са един, по която причина Той не се срамува да ги нарича братя. 아멘. 아멘. 우리가 구원받은 순간 예수님의 형제가 되었다는 거예요. В момента, в който получим спасението си, ние ставаме братя на Исус. 아멘. 아멘. 이제 한 형제로 부름을 받은 우리는 거룩한 삶을 살아가야 합니다. Щом сме призовани един от братята ни, трябва за
трябва да започнем да живеем свят 죄 живот. 많은 세상 속에 살면서도 죄 짓지 아니하고 Дори да живеем в този греховен свят, да не грешим. 문제 많은 세상 속에 살면서도 문제에 빠지지 말고 Да не изпадаме в проблемни ситуации в този свят. 상처 많은 세상의 속에서 살면서도 상처받지 아니하고 Макар че живеем в свят, изпълнен с рани, да не се нараняваме. 이제는 모든 일에 하나님의 은혜로 살아가는 것입니다. И да живеем, като вършим всичко с Божията благодат. 예수님이 십자가에서 흘리신 피로 인해 우리는 거룩함을 받았습니다. Ние станахме святи, благодарение на Исус, който проля кръвта си на кръста. 예수의 피가 우리의 죄를 다 씻어서 우리는 정결하게 되었습니다. Неговата кръв отми всичките ни грехове и ние бяхме очистени. 그리고 그 피로 인해서 우리는 예수님과 한 형제가 되었다는 것입니다. Чрез тази кръв ние станахме Исусови братя. 이것이 우리의 정체성이고 우리의 신분이에요. Това е нашата идентичност, нашия статут. 믿습니까? Вярвате ли? Амин. Амин. 아멘. Амин. 믿으시면 크게 아멘 하세요. Ако вярвате, кажете високо амин. Амин. 할렐루야. Амин. Алелуя. 두 번째로 우리의 믿음의 대상입니다. Обектът на нашата вяра. 자, 3장 1절에 Евреи 3 глава първи стих. Размишлете за апостола и първосвещеника, когото ние изповядаме Христос Исус. 누구를 깊이 생각해야 합니까? За кого трябва да размишляваме? 그래, 예수 그리스도입니다. За 그러면 Христос. 예수님은 어떤 분이세요? Тогава, що за личност е Той? 먼저 예수님은 믿음의 사도가 되신다는 거예요. Най-напред Той е апостол. 사도란 말은 보냄을 받았다는 뜻이에요. Думата апостол означава човек, който е бил изпратен. 쉽게 말하면 국가에서 보낸 대사 같은 분을 말하는 것입니다. Просто казано, това е човек, който е изпратен като посланик на своята страна. 대사는 자기 나라의 대표로서 다른 나라에 가서 일하는 직분이죠. Посланникът е човек, който отива да работи и друга държава като представител на своята страна. 이처럼 사도는 하늘나라의 대표로서 이 땅에 오신 분이 그리스도이세요. По същия начин, Исус е този дошъл на земята като представител на Божието царство. 예수님이 이 땅에 오셔서 하나님의 일을 하셨고 Исус дойде на земята, за да извърши Божието дело. 하나님의 일을 완성하신 후에 다시 하늘나라로 가신 것입니다. А след като го завърши, отново се върна на небето. 요한 3 глава Йоан 6 глава 3 Защото слязох от небето, не моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. 주님 이 Амин. 말씀을 직접 하셨는데 정말 이 말씀처럼 사셨다는 거예요. Това са думи, които е произнесъл самия Господ и той си бя точно според Словото. 아멘. 주님께서 우리를 택하여 하나님의 자녀로 삼으셨다는 거예요. Освен това, Господ ни е избрал и ни е приел за свои деца. 그리고 문제 많은 이 세상 속으로 우리를 사도로 보냈었다는 거예요. И ни е изпратил в този проблемен свят като негови апостоли. 그래서 주님께서 우리를 보내실 때 Затова ние трябва добре да познаваме волята му, 우리를 통해서 이루고자 하시는 그의 뜻을 잘 알고 이루어 가야 한다는 것입니다. която той иска да изпълни чрез нас, когато ние изпраща, за да можем да я изпълним. 아멘. 요한나 드바이스 글라바 드바이스 보러 보시지요. 그래. Исус пак им каза: мир вам, както Отец изпрати мен, така и аз изпращам вас. 아멘. 아멘. 따라하세요. Повторете: 나도 너희를 보내노라. така и аз изпращам вас. Така и аз изпращам вас. 어스테 믿으시? Така и аз изпращам вас. 할렐루야. Алелуя. 믿으세요? Вярвате ли това? Амин. Амин. 아멘. Амин. 주님이 우리에게 권세를 주시고 보내시는 것이에요. Господ ни дава със своята власт и ни изпраща. 그래서 우리는 보통 사람이 아니라 하나님의 사람들입니다. Ние не сме просто някакви си хора.
ние сме Божии хора. 아멘. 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 그 하나님이 보내신 하나님의 대사들이고 Ние сме посланици на Бога, изпратени от Него. 또 주님이 우리와 함께 하십니다. И хора, които заедно с Него връщат делото. 예수님이 어디 가시든지 귀신이 쫓겨나가고 Исус, където и да отиде се, 또 изгонва се демони, 병자가 치료를 받고 изцелява се болните, 문제가 해결되었고 разрешава се проблемите 문제가 살아났습니다. и възкресява се мъртвите. 이처럼 우리가 가는 곳마다 문제가 해결되고 Вярвайте, че навсякъде, където отивате, проблемите се разрешават. 병자가 치료받고 Болните се изцеляват. 또 아멘. 귀신이 쫓겨나는 기적이 일어날 것을 믿으시기 바랍니다. Демоните се изгонват Амин. и ще се случва чудеса. 아멘. 아멘. 믿음은 그대로 됩니다. Когато ние вярваме и става. 아멘. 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 그리고 예수님은 우리의 대제사장이 계십니다. Исус също така е и нашия първосвещеник. 대제사장은 1년에 한 번 지성소에 들어가는데 Първосвещеникът влиза в Светая Свети веднъж годишно. 백성들의 죄를 속죄하기 위해서 짐승의 피를 가지고 들어가는 것입니다. Носи кръв от животно, за да изкупи греховете на хората. 근데 예수님은 친히 인류의 대제사장이 되셔서 Но Исус лично стана първосвещеник на човечеството. 하나님의 보좌 앞에 자신의 피를 갖고 나아가셨다는 И 것이죠. принесе собствената си кръв пред Божия престол. 에브리 제비클라바 드베나시지요. 내가 드리 저들의 И не чрез кръвта на козли и на телета, а чрез собствената си кръв. Той влезе веднъж завинаги в светилището и придоби за нас вечно изкупление. 할렐루야. 구약의 제사는 매년마다 반복이 되는 일시적인 제사였습니다. Жертвоприношението в Стария Завет се правило по веднъж всяка година. 그래 예수님의 제사는 십자가에서 다 이뤘다고 말씀하실 때 Но Исус каза на кръста, свърши се. 단번에 영원한 아멘. 제사를 이루셨다는 거예요. Жертвата, която беше принесена веднъж за винаги. 그래서 감의 죄, 우리의 현재와 미래의 죄까지 다 사하시고 Той изкупи всичките ни минали, настоящи и дори бъдещи грехове. 그리고 우리 이제 구원의 문을 활짝 열어놓아 주신 것입니다. И отвори за нас вратите към спасението. 우리가 예수 그리스도를 믿으면 그의 피로 용서와 치료가 나타나는 것입니다. Когато вярваме в Исус, прошката и изцелението се разкрива чрез Неговата кръв. 아멘. 그래서 우리는 이제 새 사람이 되어서 하나님의 영광에서 살아가야 합니다. И ние ставаме нови хора, живеещи за Божията слава. 아멘. 아멘. 에브리 치트레 가봐 치트레스죠. 내가 드레 치트레 И така, като имаме велик първосвещеник, който е преминал през небесата, Исус, Божия Син, нека държим здраво това, което сме изповядали, защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да ни съчувства в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен по същия начин като нас, но пак е без грях. Амин. 아멘. 어떤 사람은 정말 인생이 애롭고 힘들다고 그렇게 말합니다. Има хора, които казват, че животът наистина е самотен и тежък. 그러나 역사 이래 가장 힘들고 어려운 사람이 있었는데 Но в цялата история има един, който е бил най-самотен и за когото е било най-трудно. 그가 바로 예수님이세요. Това е именно Исус. 2000년 전에 예수님이 이 땅에 태어났을 때 성령으로 잉태되어 태어나셨는데 Когато той се роди преди 2000 години, заченат от Святия Дух. 당시에 누가 그것을 이해할 수 있겠습니까? Кой би могъл да го проумее? 모든 사람들은 이상한 소리 한다면서 사상행하라며 손가락질을 했을 것입니다. Тогава всички говорили лоши неща, наричали го незаконно дете и го сочили с пръст. 지금이야 시험관 아이도 있고 여러 가지 방법도 있지만 В наши дни има и деца от епрувеки
има различни начини за бременение една жена. 당시에는 아버지 없이 아이가 태어난다는 것을 생각할 수 없는 상황이었습니다. Но по онова време е било немислено едно дете да се роди без баща. 근데 성령으로 잉태해서 태어났다고 말하니까 Когато казвали, че е забременела от Святия Дух и е родила дете от него, 온 동네 사람들이 미쳤다며 손가락질하며 욕을 했다는 것입니다. хората в градчето казвали, че са се побъркали, сочили ги с пръст и ги ругаели. 그리고 주님께서 태어날 때도 따뜻하고 준비된 방이 아니라 Когато Исус се роди, това не се случило в топла или подготвена зачета стая. 길을 가다가 급하게 더럽고 냄새나는 마국간에서 태어났다는 것이에요. В мръсен и вонящ обор, който намерили набързо по пътя си. 그리고 태어나자마자 헤롯 왕의 칼을 피해서 이집트로 도망을 갔습니다. Освен това, веднага след раждането му, за да избегнат меча на Ирод, трябвало да отида в Египет. 그럼 예수님은 12살 때부터 목수일을 하며 가정을 이끌어 갔는데 От 12 годишна възраст Исус работил като дърводелец и издържал семейството си. 아마도 아버지 요셉이 일찍 죽었던 것 같아요. Това предполагам, че баща му, Йосеф, вероятно е починал млад. 그래서 예수님은 묵묵히 아버지의 뒤를 이어서 목수 일을 했던 것이고 Исус е продължил тихо работата на баща си. 그리고 어머니 마리아와 동생들을 돌보아야 했다는 것입니다. И е трябвало с дърводелство да издържа майка си Мария и братята си. 그러나 동생들은 형 예수를 이해하지 못했습니다. Но и братчетата му не могли да разберат батко си. 예수님이 나가서 복음을 전하니까 Докато Исус проповядваше Евангелието, 미쳤다며 예수님을 잡으러 왔어요. те дойдоха да го вземат, казвайки, че е луд. 우리 형이 밤낮 혼자 외롭게 산으로 다니더니만 이 머리가 돌았다고 이렇게 생각을 했다는 Те 거예요. си мислели, че батко им е полудял, като денонощно сам обикаля планината самотен. 근데 언제 그 동생들이 예수님을 믿게 되었습니까? Но кога братята му започнали да му вярват? 예수님이 죽으시고 부활하시자 그때서야 예수님을 구세주로 믿게 되었습니다. Когато Исус умрял и възкръснал, тогава те повярвали, че Той е Спасител. 사실 예수님을 바르게 아시는 분은 오직 그 어머니 마리아밖에 없었던 것이죠. И наистина нямало друг човек, освен Мария, който да познава Исус толкова добре. 예수님께서 십자가의 고난을 앞두고 이런 말씀을 하셨습니다. Думите, които Исус каза преди страданията на кръста, 공중에 사는 나는 새도 깃들 것이 있고 여도 머리에 둘 것이 있지만 인자는 머리 둘 것이 없다. Лисиците си имат леговища и небесните птици гнезда, а човешкият син няма къде глава да послони. 이 말씀은 주님이 너무 외롭게 힘들게 살았다는 것을 보여줍니다. Тези думи отразяват колко самотен и тежък живот е живял Божия син. 그리고 예수님은 생애 마지막에 우리의 모든 죄를 짊어지셨습니다. Исус в края на живота си понесе всичките ни грехове. 벌거벗기고 채찍에 맞으시고 съвлякоха го, биха го с камшик. 십자가에 달려 피를 흘리시는데 Разпънаха го на кръста и проля кръвта си. 모든 피와 물을 다 쏟으시고 운명하셨다는 От 것입니다. него излязоха всичката вода и кръв и умря. 그러면 우리는 이런 주님을 바라보며 항상 감사하며 살아야 한다는 것입니다. Поради това винаги трябва да гледаме на Исус и да живеем с благодарност на него. 아멘. 내분의 스님을 갈라바 트바이셋 오시미스티어 드레 Затова и можеш напълно да спасява онези, които идват при Бога чрез него, понеже винаги живее, за да ходатайства за тях. 아멘. 주님이 성찰하신 후 지금도 우리를 위해서
간구하고 계신다는 것이에요. Дори и сега, след като се възнесе на небето, той ходатайства за нас. 아멘. 아멘. 그러므로 우리는 항상 주님만 의지하고 바라보며 살아야 합니다. Затова трябва винаги да уповаваме само на Исус и да живеем като гледаме само на 세 Него. 번째로 아멘. 예수님을 생각하는 삶입니다. Трети, живот, в който мислим за Исус. 에브리 떠리글라바 버릇이제 예수를 깊이 생각하라고 했습니다. Евреи 3 глава 1. Размишлявайте за Исус. 따라하세요. Повторете. 예수를 깊이 생각하라. Размишлявайте за Исус. 오스트벤너시 Размишлявайте за Исус. 우리의 시선을 예수님께 고정시키고 주님만 바라보며 살아가는 Ние 것입니다. трябва да живеем като вниманието ни е насочено към Исус и да гледаме само към Него. 오직 주님만 믿고 따라가는 삶을 살라는 것이에요. Тоест, трябва да живеем живот, по който да уповаваме, вярваме само на Исус и да следваме само Него. 사실은 아멘. 우리가 너무나 다른 일에 많은 생각을 빼앗기며 살아가고 있습니다. Всъщност, нашите мисли често са заети с други неща. 자신의 약점이나 상처나 문제로 인해서 모든 생각을 다 빼앗겨 버립니다. Мислите ни са заети от нашите слабости, минали рани, със собствените ни проблеми. 그리고 자신의 연약함을 바라보면서 또 낙심에 빠지고 Ние винаги се разочароваме, когато се фокусираме върху слабостите. 또 자신의 과거의 상처를 바라보고 낙심하게 되고 Разочароваме се и когато мислим за раните, получени в миналото. 또 육신의 연약함을 바라보면서 낙심하게 되고 Разочаровани сме и от слабостите на плътта. 조금만 문제가 생기면 약해집니다. При възникването и на най-малкия проблем. 그리고 다시 과거로 돌아가서 무능해진다는 것이지요. Ние ставаме безсилни и връщаме се в миналото и ставаме неспособни. 에브리 드메나이세 클라와 붙들어 있었죠. 저들의 Като гледаме на Исус, начинателя и възвършителя на нашата вяра, който заради предстоящата му радост издържа кръста, като презря срама и седна отдясно на Божия престол. 아멘. 따라하십시오. Повторете, 예수님을 바라보자. да гледаме на Исус. Да гледаме на Исус. 오스트벤너시 Да гледаме на Исус. 문제를 바라보지 말고 과거를 바라보지 말고 예수님을 바라보자. Да не гледаме проблемите или пак миналото си, Амин. гледаме само на Исус. 아멘. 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 오직 예수님만 의지하십시오. Уповавайте само на Него. 아멘. 사실 저도 너무나 힘든 삶을 살았습니다. Всъщност и аз съм имал труден живот. 너무나 불행한 청소년 시절을 지나왔어요. Младежките ми години бяха много нещастни. 부모로부터 제대로 된 사랑을 별로 받아본 적이 없습니다. Не можах да получа дори и съвсем малко родителска обич. 얼마나 집이 싫었던지 14살에 집을 떠나서 타향살이를 했던 것이죠. Толкова много мразех дома си, че на 14 избягах от къщи. 그때부터 힘들게 돈을 벌어서 어렵게 공부를 했던 것입니다. От тогава печелех пари и с много труд и не ми беше леко да уча. 또 포기하고 싶을 때도 있었고 И имаше моменти, в които исках да се откажа. 죽고 싶을 때도 있었고 Имаше и такива, когато ми се искаше да умра. 근데 다행히도 주님을 만나 구원을 받고 Но за щастие срещнах Исус, бях спасен. 주님만 바라보게 할렐루야. 되었습니다. Започнах да гледам само на Него. 할렐루야. 불행한 과거를 바라보지 말고 Спрях да обръщам поглед към нещастието си минало. 주님만 바라보게 되었습니다. И започнах да гледам само на Бога. 그 결과 오히려 과거의 일들이 다 감사의 조건이 되었다는 И 거예요. започнах да гледам само на Бога. Така всъщност нещата от миналото ми се превърна в причина за благодарност. 아멘. 아멘. 여러분 주님만 바라보세요. И
Скъпи братя и сестри, гледайте само на Бога. 아멘. 주님은 우리의 삶의 유일한 기쁨이 되시고 Той е единствената ни радост в този свят. 모든 문제의 응답이 되십니다. И е отговор на всичките ни въпроси. 우리 주님만 바라보고 충성하도록 죽도록 충성하며 Нека гледаме само на Господа и до смъртта си се посветим само на Него. 우리는 믿음으로 살아가십시다. Нека да живеем с вяра. 주님은 지금 이 시간에도 주님만 바라보는 자를 찾아오셔서 Дори и в този момент Господ търси тези, които имат очи само на Него. 사랑으로 안아주시고 상한 영혼을 치료해 Обръща 주십니다. ги с любовта си и лекува на ранените им души. 주님은 여러분의 아픔도 상처도 아십니다. Господ знае за вашите болки и страдания. 아멘. 아멘. 여러분의 과거도 불행도 실패도 아십니다. Той знае за нещастията и провалите ви в миналото. 주님이 지금 우리와 함께 하세요. Затова гледайте само на Исус. 아멘. Бог е с нас. 지금도 주님이 사랑의 손길로 인도해 주실 것을 믿으시기를 주의 이름으로 축복해 드립니다. Благославям ви да вярвате, че Господ и днес ще ви води с любящата си ръка. 아멘. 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 Амин. Помолим. Благодарим Ты, любящий Господи.